Приятели, в днешното видео отново ще ви представя част от уникалната продукция на италианската оръжейна компания Davide Pedersoli, която е специализирана в производството на копия на исторически оръжия, пушки, пистолети, револвери, модели от преди 1900-та година и на която нашият оръжейен и ловен магазин Black Powder в град Велико Търново имаме честа да сме единствен представител за България. В днешното видео ще ви покажа друго емблематично оръжие, произведено от италианската компания, и това е армейската пушка Enfield, модел 1853 година. Какво мога да разкажа за в исторически план за това оръжие? Значи, тази пушка се смята за най-доброто европейско военно оръжие в онова време и което е въведено от Британското военно министерство след няколко проучвания за подобряване на калибрите и размерите на предишните модели, които са били на въоръжение. Този модел запазва общия вид на по-ранния образец от 1851 година. Тази пушка е била изключително предпочитана и отвъд океана, като стотици хиляди са били продадени и на двете страни в гражданската война на САЩ, на севера и на юга конфедерацията. Преобладаващата част от 553 Enfield са произведени от производители на оръжия в Бирмингам и Лондон по договор с военното ведомство. Този модел Enfield P1853 разполага с стълбовиден заден мерник с пълзгач, монтиран на основа с стъпаловидна форма, като мерникът е разграфен до 800 ярда. Мушката е стандартна, от типа армейски мушки. Шонплът е оформен с характерния зъбчат прорез, стомален шонпул, който е типичният характерен за пушките Enfield. Тези пушки са били също на въоръжение в турската армия и много от тях са попадали в ръцете на нашите хайдути и борци за освобождението ни. Пушката на италианската компания е произведена в изключително високо качество, един изключителен колекционерски екземпляр. Дървената част е от селектиран американски орех. Цевта е оксидирана. Затворът, механизмът е закален, като работи на две положения. Първо положение е предпазител, както винаги. Второто е бойно положение. И работи с капси 6 мм. Това е, както знаете, преднопълнещо оръжие. Сипва се барут в цевта и се поставят куршуни. Оловни куршуни. Калибърът е чудовищен. 577. Вижте куршума какво представлява. Огромни куршуми. Около 620 грейна или около 43 грама.
Кажи един такъв куршум. Представете си какви поражения, нали, е давал върху, нали, когато оцели нещо, независимо какво е. Пушката е с 3 гривни, като имаме 2 антапки за кожа ремък, на спусковата скоба и на най-предната гривна. Нарезите са 3 на този модел, като стъпката е 1 към 78 инча. Цевта е дълга 991 мм или 39 инча, а общата дължина е 1397 мм или 55 инча. Пушката е сравнително лека, даже доста лека за армейско оръжие. 4,9 кг. 4 кг и 900 грама. Почти 4. Също 3,9 кг. 3 кг и 900 грама. Тежи пушката. Наистина е лека за такъв тип армейско оръжие. Много емблематично оръжие, което се произвежда от 1854 година до 1867 година и е било на въоръжение по много армии по света. На приклада виждаме печат Birmingham Small Arms, нали, както е било на времето на оръжейните компании, които са го произвеждали. Нали, което прави визията изключително автентична. Наистина, италианците се погрижили да направят едно колекционерско оръжие, достойно за всяка оръжейна колекция. Това е наистина емблематична пушка, която всеки колекционер би трябвало да има в колекцията си. Използва се също предпочитано оръжие за армейските дисциплини в стрелбите от Международната конфедерация по стрелба с преднопълнещо оръжие за армейските дисциплини на 100, 200, 300 метра. Наистина прекрасно оръжие за колекция и за спортна стрелба. С затилъка е месингов, спусковата скоба е месингова, гушката отпред също е месингова. Качеството е наистина уникално. Пак показвам куршумите. Чудовищен калибър. 43 грама. На механизма има корона, печат корона и надпис 1861 година Tower. Ами, това е от мен за сега. Благодаря.